Става хора, днеска ще правим клипче с моя приятел Ангел. Представи се. Ще играем играта Би Саймън. И на 100 последователя да не забравяме, че ще има giveaway на Strawberry Elephant в Plant. И сега да започваме с играта. Хора, ето вече с Ангел сме в играта на Би Саймън. Тя тук, не видите, игра и ние сега тук чакаме. Докато чакаме, ще правим и този хора, който не знам къде се кача там. После ще играем на първо сервер. Да, ето първо сервер. С моят приятел Ангел ще играем на първо сервера. Ето тук се влиза. Опа. Толкова ли съм слаб на лоби? Тук има нещо. Аз сега съм го играл и преди. Айде, вече съм 96 лева. Далина без мандаринка. Тук има... Буквално има тук туалетна, която може да гледате. Има и пърдяща възглавница. Той тук има още 4 секунди. Мандаринка и касаво. И после секунди ще почваме играта. Да. И после ще видите какво да играете на паро. И сега тук то паркур. Ако стъпиш криво, Мартина, имаш ли то танц? Кой? Едно не почнахме. Не започваме. Написано има. Добре. Не, ние ще играем на Соул. Не, ще играем на Соул. Всеки за него си. Добре. Аз имам телефон. Ще го бия той. Не, мен спада. Ангеле, бе, някъде ме бият сам. Ангеле, ще бия. Защо? Това съм аз. Ангеле, ще убия. Ела съм. Айде, убих тази. Аз съм на трето място. Нищо не разбирах. Аз съм втори. Аз съм, не знам кой съм, но... Ние двамата с Ангел сме победители, ама Ангел е на първо място сега в цялата игра, а пък аз съм на трето. Трябва да ги шотваме. Ние сме пилета. Това е най-малумната игра, дето съм да играл. Да се пиле и да се рете върху хората. Това е да се пиле и да се реж върху хората. То черен негър ли бе? Ксаво. Хайде, не да кажа дума.
Кал. Кап. Око. Не мога да направя там. Сега ще... Ама сега търся Би. Би! Аз имам... О! Ей, аз съм победител. Имам 4 точки и съм на трето място пак. Ноанджел вече е на втори. Така трябва да се пуска на главите. Дроп. Моята влезна в тройката. Моето влезна в петицата. Перекат. Моето не... Хайде, още не съм в петицата. И в тройката. Мене съм влезна в тройката. Това така. И в тройката още не ходят. Не, аз съм на 6-то място. Вече Аз съм на на първо. 4-то, не. Аз съм на първо. Не, Ангел на първо. Аз не съм на 4-то. Нещо пак е добре. Нещо, че съм на пето място. Добре, сега получавам такова. Ама ти не. Да. Да, нищо. Сега ще изиграем още 2 игри и ще ходим парол сервер. Виж го, Ангел, тук снежната топка се върти. Аз съм почти 100 левел. По 64. Аз съм Някакъв дет със 7 левел. В тази игра, ако сте 25 левел, влизате в паретата. Надолу. Ангеле, надолу. Надолу при мене. Да може да играем надолу. Влизай, блю. Мани. Блю, ние ще сме блю. Би Саймон, би Саймон, би. Помня тук, че нищо не разбирам. Мартина ще прати. Там. Аз съм повече шот. Те аз. Аз съм бил целените. Не, ние на кое място сме? Ние сме на трето с Ангел. Това ниво не знам, ама много ме ражда. Тук не трябва да падаме. Да, тук трябва да гледаме. И Мартина ще се боря. Не. Или ме паднеш. Тук не трябва да падаме. Гледай нагоре. Следващото видео ще бъде на Майнкрафт. Мартина от Майнкрафт струва пари да сме гледали. Няма нищо да е. Мен ме убиха. Знам дали аз ще... Но мен сега ще ме убивали бе. Не оставам. Не бе, сега тая женка ще води. Не, някакъв ме къде дървото. Къде ти да? Не! Не! Ние сме на трето място. Плюс. Какво е това? Не, ето.
без да искам го натисна. Аз това без да искам го натисна. Не, Diamonds. Това получава. Напак на тебе то. Нали да, можехме да сме на второ. Колко пъти? 6 или 7? Едно. 7. Хоумен. Не. 6. Не. Едно. 7. Не, 7. Аз отговарям, само че ми... 6. Отгоре 6. Ами той не ми дава да... Аз сега го натисках, ама нищо не стане. Само не ще пече. Не сме още на второ място. Пак е добре. Еее! Ние сме на второ място. Хайде вече ставам 100 лева. Yes. 101 вече. Защо букаме? Хора, сега отиваме на парутата. Ангел, идвай. Ей, ти вече стана 70. 76. О, ние там много време дойдохме. На соло. Ангеле, натискай соло. Ангеле. Ами, че играем една игра без тебе. Вътре съм, да съм. Айта. Петка. О, аз тук ще имам приятели. И къде? Не. Да, Защо Джоджо? Кога се стоя? Той ние сега почнахме. Тук грола гарден. О, моето е на 100%. Моето пак е първо. Моето е първо. Не, Моето трябва да е най-голямо ли? Не, просто трябва да спамиш бутона за вода. Беше хубаво, не. Та победи. Аз съм победител! Юпи! Аз съм на второ място. Ние тук соло ли играем? О, майко, да бе. Това е най-тъпата игра. Просто трябва да се режа върху хората. Да. Тук стигна някой парзив. Да, знам. Тук има джангъл в тази игра. Хора, паднаме. Сега ще се върнем. Хора, включих си лаптопа да се зарежда. Не съм минал нито едно ниво. Сега това тъмън го почвам да го играя. Да. Аз съм мъж, ще рискувам. Да, аз съм втори. Ангел е първи. Защо ме удивиш? Ангел, аз... защо ме подясна един камък, бе, Ангеле? О, джойнаха ни. Кой? Горин.
трябва да правим така. Не знам. Не. О, тук трябва да откриваме фалшивите хора. You're right, Ето е ви. ти си фейк. Но аз тук съм намерил само един фейк. Женка. Пасвам iPhone 17 Pro Max. Ангеле, ще снимам. Ние сме много... Ние са сами... Аз съм на второ. Хора... Ето вижте, аз съм на второ. Това беше видеото за днес и чао!